Тази седмица отново беше забавна. Някакви цени се повишиха. Не заради еврото, разбира се, а може би заради новия щам на COVID, който върлува из Европа, или пък лунното затъмнение. Кой знае? Та не стига, че ни удариха с цените, ами в Шумен се появи и Пума. После пък хванаха продължаване промяната в крачка. Разбира се, за ПП и Да България вече стана навик да бъдат записвани. Явно им харесва. Та те са новите лица на българската политика. Умни и красиви, както всички ги наричат, и почтенни. За пореден път обаче се оказа, че и почтенността им куца. Докато красотата е нещо субективно, то очевидно и ясно е, че интелектът там хич го няма. Не стига, че няколко от членовете на ПП изведнъж се превърнаха в вестители на правдата и обвиниха в корупция своите съпартийци, но вчера изтече и запис, който дет се вика направо кърти. Слушах аз записа и в интерес на истината съм доста обнадежден. Ако това е, разбира се, истински запис, то ПП изпълниха обещанието си. Те променят. За сега само процента, който се взима, ама и това е нещо. Един от участниците казва, че могат да нагласят поръчката само ако се даде по-ниска цена от цената на другите. Направо съм обнадежден. Промяната нахлу в главата ми като лавина. Може би ние не сме ги разбрали. Може би за тях корупцията има друго определение. Нищо, че се говори за нагласене на търга, за участие на техни хора и фирми, нищо, че се говори за процент, оставащ за партията и процент за политика, който движи нещата. Все пак този процент е доста малък, нали? Не 20, не 10, а просто 6%. Убедих се, че новите политици не са толкова алчни. Те са истински борци против корупцията. Какво толкова са 6%? Дали би политиците да са виновни, че наемите са високи и техните офиси струват 300 000 лева на месец? Все пак трябва да се плащат, нали? Пък и за екипа трябва да има, че за къде с тия заплати? Я виж как спекулантите са навдигали цените на сиренето. Една шопска салата не може да завъртиш като хората. От записа разбрахме и важни подробности за житието и битието на софийските политици през лятото, както и за тяхната адаптация. Разбрахме, че в Гърция било добре, така поне вика единия герой, даже му било трудно да се адаптира като се върнал. Разбирам го и му съчувствам. Адаптацията от лежане като кит на плажа, цоцане на студена бира и плюскане на цаца и някакви гръцки риби към носене на костюм на 35 градусова жега е доста трудна. Па и да се правим, че работим, аре моля ви се, няма нужда. Това е ад. Адаптацията въобще не е лесна. Чуде се още как не са обявили обществена поръчка за компания, която да се грижи за адаптацията на кметовете след почивка. Не можем да оставим нашите кметове неадаптирани. Те трябва да са адаптирани кметове. Нещо като адаптираното мляко. Макар че не знам какво означава. Ако трябва да се дадат 10% на наши хора, но да се намери правилната фирма, че да помогне с адаптацията. Ама падет се вика, като не стане, може да се иде пак до Гърция. Нали има за екипа някой лев допълнително други помощи към приятели. Лев ли казах? Да не би да греша. Или пък беше евро. Обърках се. Не става ясно в записа в каква валута ще се работи. Защото, както видяхме, лева си отива. За старите, а вече видяхме и за новите наши политици, левът има значение само когато го прибират като банкноти в джоба си. Такива ми ти работи си мисля с тази седмица. Сякаш това беше промяната. Свърши се с нея. Както видяхме вчера, харвардския гений на мисълта, гуруто на българската умно красива политика просто Киро подаде оставка. Това е доста почтенно, нали? Не че не го направи малко късно и не че тази оставка е фактически подадена, но може би така ги учат в Харвард. Не знам. Може пък съпартийците му да ни я приемат. Ето, че отново гледаме същия филм, само че този път с продължаваме промяната. Поредната удушена от една коалиционна прегръдка партия. Прегръдката на тези, заради премахването на които ПП дойдоха на власт, като поредните меркантилни плямпалници. Този път наистина бяха по-модерни. Говореха за стартъпи, за инкубатори. Не стана ясно обаче пилешки ли са тия инкубатори или някакви други, но както и да е. Те бяха модерни.
Те и в момента ходят без охрана, без вратовръзки, те имат бради, карат тротинетки, ходят с раници. Но се оказа, поне според записа и според твърденията на част от самите тях, че те пак си крадат. Някак си по-модерно, по-лъскаво, някак си по-дигитално. В нашето общество грешно е прието, че крадецът трябва да е мутр, да гледа страшно, да го вози с джип, да ходи с охрана и да носи антрак. Истинският измамник обаче може да ходи с дънки, тениска, може да е усмихнат, приятен. Той може да ходи с колело или пеша из София, но пък да си бръмчи и да си кара Ферарито в Рим, например. Може да живее в Обеля, но пък да има 5 къщи на Ривиерата. Или пък 10 апартамента в Дубай. Българската политика еволюира. Тя се променя. Ама наистина се променя. Просто измамниците стават по-добри. Добрият измамник вече не те бие. Не показва превъзходство, не те гледа страшно. Не. Той ти се усмихва, но пак те краде. Такива ми ти работи. Промяната вече сякаш не е налична. ПП изпълниха своята мисия и продължиха 35 годишната промяна на България. Но си отиват. Отиват си както българския лев. Отиват си както българския лъв, който отдавна забрави своята слава, облече европейския костюм, пропие уиски и просто забрави за България. Лъвът знае, че вече не е модерен. Той знае, че някак си е много архаичен, много източен, да не каже чак путинистки. Лъвът някак си не се вписва в европейския избор на България. Не е като пумата. Пумата е модерна, силна. Даже има и такива маратонки. Сега всички я търсят. Ама май още не се е намерили. Може и да ни я намерят. Вече сме в Шенген, пътуваме свободно и сигурно тя се опитва да иде някъде. Дали пък не е отишла, както викаха от ПП, по островите? Какво да прави тук с тия 3% комисионна? Как да оцелее?